Здравейте! Добре дошли в рубриката Ангели в бели престилки. Днешната тема е много специална, сериозна и е за диагностиката и скрининга на деца с диабет. Този скрининг се случва в специализираната болница по активно лечение за деца, професор Иван Митев, град София, в любезното съдействие на екипа от отделението по диабет, и днес разговаряме с доктор Наташа Янева. Тя е детски ендокринолог с богат опит в областта и с голямо сърце. Доктор Янева, тази идея на това проучване откъде тръгна? Как се оказахте в центъра на едно такова голямо проучване и какво всъщност представлява този скрининг? Здравейте! Идеята тръгна от един конгрес, който имах възможност да гледам онлайн, Международен конгрес за новости в лечението на тип 1 диабет, когато видях колегите от Италия как през март 2024 година представиха резултатите от цяла скринирана област в Италия, където на 17 септември 2023 година за закон беше приет единодушно в техния парламент за скринирането на цялата им популация от 0 до 100 години за тип 1 захарен диабет и за целиакия. И тогава, имайки предвид това, че и в много други държави вече продължително време, от 10 години насам, се провежда такъв скрининг с огромен брой скринирано население, реших, че ние няма как да изоставаме още и трябва да го започнем. И съм много щастлива, че Медицински университет София одобри нашия проект, и съм още по-щастлива, че работим с най-добрата имунологична лаборатория в България, защото това е една съвместна дейност, имунологичната лаборатория на УМБАЛ Свети Иван Рилски в София. Успяли сте да срещнете съмишленици в тази голяма кауза, тъй като Италия, не съм сигурна с какво население, със сигурност са много повече като милиони от нас. Нали? Доста голяма държава са. Този скрининг може би някой ден и в България ще бъде възможен в по-широк спектър, не само по този проект, ами и в част от в здравната ни система след раждането на децата, както има скрининг за някои от заболяванията, това да бъде част от тях. Какво представлява диабет тип 1? Тип 1 захарен диабет е автоимунно заболяване. По неизвестна причина имунната система атакува тези клетки на панкреаса, бета клетките, които произвеждат инсулин. С течение на времето този процес е продължителен. Понякога може да започне вътреутробно. Унищожаването на бета клетките в един момент стига предела, в който човекът има нужда от външен инсулин, за да продължи да живее. Така че според съвременните критерии от 2022 година, наличието на две специфични антитела, доказващи автоимунния процес, означава диагнозата тип 1 захарен диабет. Дори при абсолютно нормална кръвна захар, липса на всякакви симптоми. Втори стадия е когато вече, имайки две антитела, имаш леко нарушена глюкоза на гладно или след хранене, а в трети стадий, в който ние в България откриваме 99% от децата, тогава вече децата имат симптоми, имат висока кръвна захар и задължително трябва да започнат инсулиново лечение. Понякога между 30 и 50%, зависи от мястото, където са диагностицирани, и годината, различно е в годините, но минимум 30% дебютира диабета с тежко, животозастрашаващо състояние, наречено диабетна кетоацидоза, и за съжаление имаме и смъртни случаи от тази диагноза. Това е много плашещо и всъщност това, което аз съм срещнала в населението като разговори с хора от обществото, с други родители, и че всъщност повечето хора не правим разлика между диабет тип 1 и диабет тип 2. Нали, това някое дете да е с диабет е почти несъществуващо в образа на съзнанието на повечето хора. Какво е диабет тип 2? Този или е за възрастните? Ако мога с няколко думи да обобщя, при тип 1 имаме абсолютен дефицит на инсулин поради унищожените бета клетки. Тип 2 диабет е друга ситуация, обикновено е при хора с затлъстяване, когато имаме инсулинова резистентност, т.е. клетките блокират инсулина, понеже той е прекалено много, и в един момент обаче се стига и до изчерпване на инсулина, защото бета клетките на панкреаса не могат да
продуцират в такова огромно количество и толкова дълго време инсулин, така че в началото тип 2 инсулин, диабет започва с инсулинова резистентност, но в последствие вече имаме и относителен инсулинов дефицит. Това е разликата между двете състояния. При тип 1 задължително се изисква лечение с инсулин, докато при тип 2 може да се опита в началото с други медикаменти, рядко се стига до инсулин. В детска възраст 96% от децата имат тип 1 захарен диабет, поне в България е така. За съжаление с тази епидемия от затлъстяване все повече имаме случаи на тип 2, но все още са под 5%. Това беше следващия ми въпрос, всъщност с все по-често разискваната тема в обществото, която забелязваме всички като граждани, наднорменото тегло при децата. Нещо, което никой не оценява всъщност обективно колко важно е децата да имат здравословно телесно тегло и когато на детето му се хапва, че не винаги трябва да отговориме като родители с да, хапни си. Нали? Да, хапни си поредния шоколад, поредния чипс, поредния бърз въглехидрат. Просто трябва да се има предвид с какво храним децата си и когато видим, че детето тръгва да навлиза в вече наднорменото тегло, страшно ли е това? Трябва ли да го оставим или просто да си кажем, нали, най-често това е в началото на пубертета? Трябва ли да се вземат мерки незабавно и какво да направим? Да, трябва незабавно да се вземат мерки, защото е установено с множество проучвания, че 4 от 5 деца, които имат затлъстяване като малки в детска възраст, стават и затлъстели възрастни. Затлъстяването е заболяване. То има много усложнения, метаболитен синдром с артериална хипертония, дислипидемия, захарен диабет тип 2, много бърза прогресия на атеросклерозите и крие един съществен риск от сърдечно-съдови заболявания. Тоест, едно дете с затлъстяване е най-вероятно да стане и възрастен с затлъстяване, с влошено качество на живот и скъсена продължителност на живота. Така че трябва да взимаме мерки. Абсолютно трябва да се вземат мерки на време. А какви са първите стъпки, които можем да направим като родители, освен да посетим детски ендокринолог, който да ни насочи хранителния режим? Има ли някакви хранителни добавки? За берберин аз съм чувала, че е вариант, който може да подпомогне регулирането на телесното тегло, дори при деца над 12 годишна възраст. Точно в пубертета, които всъщност най-често са засегнатите в този период от развитие. Да, берберин е една прекрасна хранителна добавка, която може да се ползва. Той от една страна стимулира метаболизма, от друга страна потиска апетита, подобрява инсулиновата чувствителност, преди да се стигне до по-тежка артилерия от сорта на метформин и други по-нови медикаменти, които вече са химия и имат и странични ефекти. Ако може да се повлияе с хранителна добавка и хранителен режим и двигателна активност, би било най-чудесният вариант, ако изобщо не стигаме до там и поддържаме режима на детето. Е най-прекрасната ситуация за всеки един родител. Да се върнем на фокуса на разговора ни. Този скрининг, как може да се случи, какво представлява? Нали, аз имам желание да включа своите деца, какво може да се направи, за да се включим? Скринингът е насочен основно към семейства, в които имат член с тип 1 диабет, защото те имат 15 пъти, тези деца с родственик, брат, сестра, майка или баща с тип 1 диабет, имат 15 пъти по-висок риск от развитие на тип 1 диабет спрямо останалото население без родственик. Скринингът включва следното: вземане на венозна кръв, не е задължително това да е нагладно, с предшестващ преглед и разпит на родителите относно храненето, развитието на детето до момента, навиците, които има, заболяванията, от които е боледово, и така вземане на венозна кръв включва, след което получаваме резултатите, изработени от нашите колеги от УМБАЛ Иван Рилски. Тоест, горе-долу като срок на пребиваване на детето в болницата или ангажимент на родителите като престой? Не повече от половин час на дете. Тоест няма нужда, няма да се отсъства от работа, от учебно заведение, съвсем... Да. Къде може да се запишем за този скрининг? Записването става на телефоните, които ще предоставим. Ще бъдат написани в описанието, за да бъде удобно за всички. Да, а иначе самия скрининг физически се провежда в отделението по диабет на специализираната болница за активно лечение по детски болести професор Иван Митев.
Град София, е важно да уточним. Макар и трудно, до тук има автобуси от гарата, градски транспорт, дори от страната хората са добре дошли, защото наистина един такъв скрининг, направен на време, би могъл да предотврати много сериозни здравословни увреждания в бъдеще и да подобри качеството на живот на пациента, в случая на дете. Да. Като предварителна подготовка, необходимо ли е нещо, което да направят? Не, нищо не е необходимо. Нищо не е необходимо, освен да вземат детето си и себе си. Може би, да, психически да подготвят детето, че предстои вземане на венозна кръв, защото то е болезнено, не е много приятно. Децата се страхуват, но това е краткотрайна манипулация. При всички положения трябва да има психологическа подготовка. С един правилен разговор, аз като опитен родител мога да кажа, с един правилен разговор, реално детето може да бъде достатъчно добре подготвено, че само да дойде, да си вдигне ръкава и да каже: ето тук ме набудете на тази ръка. Предварително може да се разберете на коя ръка, може да оговорите и какъв ще бъде подкупа срещу съдействието. Това е добра тактика и винаги сработва, поне с моето семейство. Какво се случва с децата, които от скрининга излизат като положителни? Това е чудесен въпрос, за който ви благодаря. Имаме проследяване. Децата, които са позитивни, биват проследявани при нас през 3 месеца и то по световно утвърден протокол. Отново зависи от възрастта. В началото по-често проследяване, после по-нарядко, зависи от възрастта на детето и от това колко позитивни антитела има, защото наличието на едно позитивно антитяло не е диагноза, но 2 позитивни антитела са вече диагноза и тук програмата световно утвърдения протокол за проследяване на такива деца включва различни изследвания, които се правят и ние стриктно следваме този протокол и бих искала да се похваля, че едно от 3 ни позитивни деца успя да негативира антитялото, то беше на годинка и 4 месеца детето, само за 3 месеца промяна в начина на живот, основно на храненето. И това ни дава крила и надежда. Наистина, много сме обнадеждени. Ами пожелавам ви много като това дете. Деца, при които след резултата, макар и да не е за щастие този резултат, да бъдат негативирани тези антитела, да има смисъл от този проект в положителна развръзка за семействата. За децата, които вече са диагностицирани с тип 1, проследяването, лечението, начина им на живот, държавата подпомага ли тези семейства? Децата се проследяват на всеки 3 месеца от детски ендокринолог, който семействата са си избрали, но това не е достатъчно. Държавата като цяло се е погрижила вече от няколко години в България да има безплатни сензори, да има и помпи, които много улесняват лечението. Дори вече имаме и затворена система за приложение на инсулин. Но въпреки всичко, мисля, че семействата и децата с тип 1 диабет не са достатъчно обгрижени, нямат комплексната грижа, от която те се нуждаят. Те се нуждаят от мултидисциплинарна грижа в началото и от психолог задължително, от диетолог, от обучител. 24-часов достъп до телефон, който да им дава съвети, когато имат затруднения. Да, много от нашите родители са по-добри лекари от самите нас при нагласяване дозите на детето си, обаче има и такива, които по-трудно се справят. За тях е задължително да има такъв 24-часов телефон. Другото, съответно, ние все още в България нямаме най-добрите сензори и най-добрите помпи, на които могат да разчитат нашите деца. И други консумативи, примерно ако имаш сензор, нямаш тест ленти за глюкоза, много пъти се налага да ги ползваш, нямаме тест ленти за кетони и така нататък. Има и други консумативи, броя на игличките също, ако детето е на лечение с писалки. Имат нужда от подкрепа, от по-голяма подкрепа тези семейства. Тъй като имам позната с дете с диабет и това, което съм срещала като голям проблем е липсата на обучен персонал в учебните заведения. Било то детска градина и ясла или след това училище. И липсата на информираност на тези кадри води до много трудно адаптиране на детето в училищна среда или в градинска, защото те остават необслужени по адекватен начин, включително и с хранителния режим, който би трябвало в едно такова заведение, където се приготвя от медицинско лице, каквато е старшата, главната сестра, не успяват да се хранят адекватно, налага се родителите да носят храна, носене храна в детска градина е много трудно за организиране и трябва да поискаш позволения или на уведомителен режим да уведомиш няколко институции по пътя си. И тази информация достига много трудно към
семействата с такива деца и всеки минава битката си, пътя си сам, което само по себе си им усложнява живота и затова тук е хубаво и призовавам диабетните организации, които подкрепят и работят в тази посока, да отделят малко време и да започнат да работят точно за адаптацията на тези деца към нормалния живот, защото те не са ненормални. Докато сме на темата за училище и за адаптация на децата в учебните заведения при възникване на спешна ситуация и когато се оказва, че така или иначе няма подготовка на този персонал, какво се случва най-често с едно дете с хипогликемия? Какво се случва? Много е трудно, защото те на повечето училища в кабинета на медицинската сестра нямат хладилник, където да съхраняват глюкагона. Това е задължително. В училище, в което има дете с тип 1 диабет, е задължително да има глюкагон за спешна нужда при тежка хипогликемия. Какво се случва? Те викат бърза помощ. Въпрос на късмет е детето да оцелее в такъв случай. Да дойде на време, да дойдат подготвени, а всъщност има ли алтернатива? Това, след като се държи в хладилник, най-вероятно е тип писалка, която се сглобява със сухо вещество и се действа. Това нещо държавата финансира ли го? Специално глюкагона, да, всяко дете с тип 1 диабет има право на един флакон безплатен глюкагон годишно, но проблема с инжекционния глюкагон е, че първо той трябва да се съхранява в хладилник между 2 и 8 градуса, второ разтваря се непосредствено преди употреба, трето мускулна инжекция. В момента съществуват две алтернативи на този глюкагон. Също глюкагон, но под формата на прах за интраназална употреба, под формата на шпрей, който се впръсква един път в една ноздра, одобрен за деца над 4 годишна възраст, но този продукт липсва в България. Казва се Баксими. Нашите родители с много голяма трудност си го набавят, обикновено от Румъния, Гърция, Турция, но в България го няма и никак ефтин, около 100 евро е едната доза. Има и още един, който G-Volk се казва, той е вече разтворен, готов разтвор, който не е нужно да се съхранява в хладилник, т.е. на стайна температура се принася и се прилага подкожно, много по-лесен за употреба, тип щампа се слага, но това в България нямаме алтернатива на мускулния глюкагон. Пожелавам на семействата да се борят и на държавата да им съдейства, защото това наистина може да бъде пагубно. Има ли статистика на смъртните случаи на годишна база на деца, които са загубили своя живот в битката с диабет тип 1 вследствие на хипогликемия? Ами за статистика не мога да кажа, просто знам за случаи, които има. За съжаление се случва. Да, има такива. Да, имаме такива България случаи. Не е София и вашата практика, да. Но нали, след като в София има такива случаи, най-вероятно има и в страната още. Има, да, случват се. Това е нелепо да губиме деца по пътя заради нещо толкова елементарно. Така е, наистина. И аз призовавам също родителите задължително трябва да ползват сензор. Децата с тип 1 диабет задължително, при все, че и безплатно осигурен в България, трябва да ползват сензор. Независимо кой вид сензор, трябва да се носи сензор. Други специфични грижи за тези деца, освен хранителния режим и качеството на храната, което трябва да бъде първо качество, съобразено винаги с прямо мерните единици на необходимите дажби от грамажи, колкото и наистина банално да звучи, тези деца се хранят от грамажи. Те се хранят пресметнато, калкулирано. Със сигурност началото е трудно, после свикваш. Започваш да живееш и ти по този начин, съответно и на твоето здраве успяваш. Друго нещо, което е важно за тях, допълнително хранителни добавки или някакъв друг тип хранене специално за тези деца. Да, една балансирана диета, 50% въглехидрати, то комплексни, сложни въглехидрати, 30% мазнини с по-малко животински мазнини, повече омега да има, риба задължително 2 пъти седмично и 20% белтъци. Добре е витамин D да се приема през зимата, пък може и комбинирани, ако децата не консумират достатъчно плодове и зеленчуци, комбинирани витамини, но витамин D е задължително от 1 октомври до 31 март в профилактична доза. Друго, много е важно да носят удобни обувки. Много е важно за тях това, защото ако живеят системно с хипергликемия, възможно е да има микротравми, тъй като те са предразположени заради променливите нива на кръвната глюкоза към по-трудно заздравяване и на рани. Трябва да носят задължително удобни обувки от естествена кожа, естествени материали.
да, където да няма притискане на пръстите, изобщо на ходилото. Задължително трябва да спортуват. Това е много важно за тях, за поддържане на добър контрол, изобщо и за растежа и развитието им. И всичко останало, както при препоръките за останалите деца, достатъчно нощен сън. Да, значи спорта не е забранен за децата с диабет. В никой случай той е препоръчителен, бих казал задължителен. Такива разни хорски легенди, нали, митови легенди от тази част, нали, когато едно дете е с астма, когато е с диабет, когато е болно, когато такова, не е спорта, е здраве. Всъщност децата трябва да спортуват, трябва да се движат и това трябва да бъде достъпно за всяко едно дете. Дори бих искала, ако позволите, да споделя. Запознах се на един от международните конгреси, на които ходих, се запознах с една българка, доктор Десислава Захариева се казва. Тя самата е с тип 1 диабет от 7 годишна и в момента тя е завършила в Канада, но сега работи в Станфорд, в Щатите, понеже тя като малка е спортувала айкидо и има много проблеми точно с хипогликемиите покрай състезанията. Тя има и медали покрай участията си. Тя има много тежки хипогликемии покрай спорта и тя сега самата е посветила своите научни дирения точно в тази област, спорт тип 1 диабет, как безопасно да спортуват децата и то да спортуват състезателен спорт. Така че тя е нашата гордост в Станфорд. Тя самата е с тип 1 диабет. Това е велико. И после е посветила целия си живот. Да, и сега дава препоръки и сега указанията на ИСПА, това е Международното дружество за лечение на детски и юношески диабет, са написани изцяло от нея. Целият гайдлайн за тип 1 диабет и спорт са написани от нея. Искрено се надявам да има мрежа в социалната мрежа, която да достига до повече деца и отново призоваваме диабетните организации да се свържат с нея и да поемат пряко нейните насоки, защото това може да бъде много полезно за всеки един родител, който изведнъж шамаросна от живота получава тази битка в своето ежедневие. Много ви благодаря за този разговор. Още веднъж накратко. Скрининг за деца. Всеки един от възраст от 0 или до 18. Да, от 0 до 18. Добре дошъл да се свържи с телефона, който ще оставим отдолу като контакт, да ви намерят, да се запишат, да дойдат да го направят, защото едни 30 минути могат да бъдат решаващи от тук нататък за развитието на качествения живот. Да, намаля се честотата на кетоацидозата. Най-важно, колкото по-рано се диагностицира диабета, е доказано, стават повече функциониращи адекватно бета клетки на панкреаса и най-важното, можем да направим интервенция с промяна в начина на живот, особено храненето и съответно да удължим периода до нуждата от инсулин. Отделно, че в момента има одобрено лекарство от FDA 22 година, тази година от 14 август и от правителството на UK е одобрено лекарство моноклонално антитяло, имуномодулатор, който забавя с много години нуждата от инсулин. Така че има какво да се направи, затова е много важна ранната диагноза. А все пак не е маловажно да спомена, че реално 95% от семействата получават негативен отговор, от смисъл такъв, получават успокоение за това, че тяхните деца с негативни антитела. Желаваме процента да се вдига и децата да са все по-малко, но дори малкият процент, които излизат с резултат, да имат обратна развръзка. Дай Боже. Благодаря ви за този разговор. В края на него аз искам да ви дам нещо, което е вие сте един ангел в бяла престилка. Благодаря. Благодаря ви за това, което правите за българските деца. Не спирайте да го правите, колкото и да е трудно в ежедневието, колкото и много да давате дневни, денонощни, в името на науката и на децата, не спирайте. Благодаря. Благодаря ви. Хубав ден!